Ну как тут это тут. Олег, перебатри, можешь убить не тут один динозавр, Кто за какой-то что? Фаш какво? окей. Че тут 5 метров? А, ето да, за 2 метра, също. Що... Кво казваш сега, значи? Аз трябва ми храна вече. Опа, кога го опитумих? Кво опитуми? Ти кво опитуми? Но, дарах му месо, брат, аз тек му тях за провинки, викам си. Няма му стигнат, пък той му стигна. Ето, ако не се гледа, бързо се опитумяват. 65 беше. Ми, мило. След аз. Добре, значи, сега какво ще правим, защото... Лаг на сервера, къде не. Значи са, има... Ние последния път всъщност планирахме да правиме, ама реално, нали ти каза там... Че да си... Ох, там където има онези ноутове, дето аз намерих. Може там да ходим да вземем... Малито номер, обаче. Може там да ходим да левъпваме пценодоните с тези ноутове. Това ще може да ме носи. А, може, баси кеф. Е, то стом получил от... Това да прави нищо. Че ще му дигна кръста до 1000. Чай само, чак, чай само да... Уш, ти стой тук. Чай само да направя отрова, кое не. Трябва да събереш малко от тия черните дровинки. Да бе, да бе, знам, знам как се прави отрова. А? Знам как се прави отрова. Да, че аз има. Тук има още месо, не. А, сложи холио. Не знам. Добре, а за кой ще ходим сега, кажи? Еми, значи, трябва ни сега да се качи на птанодоните и еме трябва да си направо ще стрели също. Ами аз трябва да си направя някакво оръжие, с което да се бия, калене. Е, ти нямаш ли оръжие, с което да се биеш? Не. Е, как така не? Еми нямам. Е, ти какво ползваш от са? А ти така не си направим. Добре, напреси едно копие, смисъл... Ако толкова ти трябва, ти нали също имаш кросбола? Да бе, сега си го правих. Еми да. Бред, значи, то са няма нитрат всъщност, такива. Наркотиците ще се таз. Значи, качи се на Търнодона, някъде там в гората имаше такова. Какво? Абе, имаше такова, нотове, те дадат XP. И смисъл са да ги вземем с Търнодоните. Бле. Тук сме вече бе, експириенс се получил, ама. Е, готов си. Качваме. Авто. Да, една там някъде. Беше някъде в... до базата на той единия ноут. Не знам от вътрешната страна ли беше, а ето. Май от вътрешната страна самата нишика. Е тука. Ох, как лаги. Е, тука. Нима ли го? Да. Да, и колко лева получи? Аз пълна само 4. Не се ще кае. На птиродактоничето. Нула. Как нула? А, 4, да. Ами, кой да му апгрейдвам? Стамината, той това може да носи. Стамината е уейта, мисъл... Аре, уейт, сега малко ще му погледа, искам на земя да се научи да носи. Аре, уейта ще го гледа до 300, тъй че да ме носи напълно. И после ще... Добре, чакай, а ти всъщност не ме виждаш. Ама... Чакай, къде си? Има дракон отгоре, върнеш. Какво? Има драконче. Дракон? Отгоре, това така. А ти къде си? Не знам, на някакъв база отгоре. Да, чакай... Мисъл, имаш още един ноут някъде там нагоре. Нагоре на планината. Ти къде си са? Ами ето как кацна съм. Е, къде? Тук не ми говори много. Ами ето, лежах. А, видяме. А, там. Бе, чакай. Значи там горе на планината имаш още една книжка. Ако ми лес няма. Ами да бе. Кое това ще ходи тука, бе? Кое? Това ли? Това е... Това да ходи много близко от него, че е гадно. А, то вече се напада. Беги, тя са гадни. Ай, че тя пак иска да ми краде храната. То е нещо като средно между крава, ленивец и... Не знам, нещо друго. А...
О, ще намерих от този тип динозаври. От кой тип динозаври? С големите ногти. Тризинозаврите, да. Чай, е тук надгоре на това на планината. Добре, ще по някакъв то лак, бе, брат. Не знам. А, аз тряхна пана върху него. Сега не знам, не ви се показа самите ноутове. Някаква причина. А, тук е някакъв професор. Здравей, професор. Да, това е един от героите. Майко ми, етранодона му отнема време, докато заради експита. Само едно получих. Кво? Не, чакай, етранодона му отнема време, докато му заради експита по някаква причина. Айде, почти има 300 лейт. Добре, сега трябва да ходим и да убиваме неща с тия етранодони. Които могат да нежи стане, ама. Също с кой ноут е на Роко? Колко ти е миле демидж? А, фиг. Колко ти е миле демидж? На Тернодона ли? Да. 270 и нещо. Мога 230, това е по-мощно. Е, да, смисъл, мога получа повече статове, нали, в другите неща, смисъл. Аз в няколко, гейнах кръста няколко пъти, сега имам 1000, което е, нали, стабилно, ама. Мисъл, Тернодона не му трябва това просто. Добре. Аз имам 200 кръв. А? Аз имам 200 кръв на Тернодона. А, не, чай, това на човека е. Имам 900. Е, окей, ми то само 1000, мат. Ми добре, чакай, трябва сега да намерим нещо да убием естествено Дони, с тези стички. Не знам, нищо лагва тук. Абе да, но не стана лагва. Може някой от снурките да се опитаме да убием. Виж го е това. Кое е това? Де да го знам. Кое е, къде? А то опитам. Ей, аз съм нуждал от вода. Анкилозавър. Ай, бързо, водичка. Бързо, вода. Тога скоро ще трябва да пия вода. Къде има вода, мамко? О, въх, мале. Тук това много лаги от тези неща. Е, не, о, това е блатото наблизо водата. Рекичка. А, тук има едно прасе, може него да убие. А, само внимай, че тая река може да опасна. Или не, също, добре, тук не е опасна. Ама да, тук почва блатото, демек, тук зле. Точно нямах да не се блъснеш във водата с този тернодон. Че... Не ме. А, ти се блъсна във водата. Чакай, има ли някакви долуто на плажа или нещо такова? Тук има дилофизавър. Айде, това лесно се убива. Ако си нарък. Ти е, бе? Его малко... Ай, как... Това нещо бяга, що бяга? Що бягаш? О, мага, бе. Не мога гоня с фул спид на Тернодона. Ще не си пити ли го снурка ни... О, да, да, Церорак. О, мага! Церорак, аз ще се коним. Аре, бе, какво стана, бе? Някой си е кръстил стената COVID-19. Кое си е кръстил? Някой си кръстил базичката или стената COVID-19. Ебе, я? Този бе? Мога да си мана такова така? Не, кръстил си човека COVID-19. А, кай не, как... Как се маха това, бе? Кво? Това си пусне какво лево, защо? Много е висок, 85. Той ще ма помага и са с костенурка тука. Къде си? Е, тука си без костенурка. Е, къде е тука? Е... Еми, някъде за тебе съм, май. Е, точно в едната част на реката, в смисъл. Е, ще го, май няма да ми трябва помощ. Без костенурка нека много не са клево. Ай, там май не дава никаква кеспи, бе, баси. Това не е ли? Това е само double XP. Еде, биги тия тук. Аааа! Точно пак ме взема мен, бе! Точно! Ще ме пуснеш! Кво правиш, бе? Не ме ли чуваш, като ти казвам, че си ме вземал? Печатай, не пиши, хай. Абе... Точно стиги да ти иска десно бутон, само... О, шет, гледа свечи! Аааа! Откъде да твачи? Ахе.
Чета, може да хваща тия лос чопите? Окей, аз как... Вау. Е, го бе, това как се агрува на мене, баси шнята. Мога да мери ми някакъв. Тук те са нещо много малко експи ни дават, въпреки че имаме дъбло експи някакво. Се усеща. О, то са и става нож, което е голяма мъка. Че, къв е левото от кръвнотавъра? О, 105 лево, да бе. Макар че може да се опитаме. Чай, Тошо! Тошо, знаеш ли, че тука има... Тошо, виждаш ли го е това чудо тука? Е, тази каменна структура. Да, да опитвим такова, да, да, това е, да. Това е, това е, да, това е капан за, за животно, за размена на кръвнотавъра. Това е! Имаш и бровинки, фак, трябва ми бровинки. Тошо, внимай, че кръвнотавър е там, ама ние може да се опитаме да го опитомим в ета... В ета чакай, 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 намерих си маймунка, мокни сега. Тошо, маймунката вече избяга. Ти мукни ще я просто, искам маймунка много. Има, има по-добри места да, да хващаме маймунки, принципно. Ма то това ведно, мога му опитаме кръвнотавър, той е лево 105. Знаеш кога аз направо тим с наркотиците? Чакай, чакай, отиди за наркотиците, аз ще издирвам маймунката. Ти можеш ли кръвнотавър? Крайен, изгубих маймунката. О боже мой. Какво то ще правя сега? Не мога видя. Крайен, аз сега не знам какво да правя. Аз загубих меч. Загубих такова желание. Какво с маймунка? Какъв спешно на живото някакво. Аре бе. Майде, то, така се изплаших, че толкова го помислих за змия. О, мага, тук има кръвнотавър, 120 левел. Ай, баси шнята. Нима, ни... То също се тезна, мога питам и двамата, може би. Мале, кръвнотаврите ще бъде, ще бъде също с контакт, ще мога да ходим доста по-надалеч, като са толкова висок лево. Къде бе, ни живота, ни бръсна. Айде, си има стъкъм. Поправиш какво си норке? Бе, трябва, ще ни трябва още боровинки, толкова не стигат. Къде? Да и бай маймунките извяха надолу. А, дрехи. Още малко. Какво става, къде успяваш да опитвяш маймунка? Гъзай съм. Добре, мах те не мога ме чуя през екрана. Майка ти дай бай някаква си няма нападна! Свиня! Не знам, някаква птичка. Някаква с червени очи, брат. Червени очи. Фак, припаднах, фак! Кавен, това ще му убиде! А, Трудона, Трудона ли те напада? А, по-бързо кога е? А, ами, не, не, няма бъде, няма мога да на време. Не, той не ми си има теми, че, ва. Не, о, да, той ти чупи бронята. Точно се, е, точно, кавен, е. Умираш, уби, умираш много бавно и мъчително смърт, която ти чупи добре, бронята. Добре, де, ладе! Не мога да дойда, няма, няма, няма как да дойда на време. Не, ще дойдеш, спокойно, ва. Абе, добре, чакай. Добре, идвай. Е, добре, чакай, че лагна сървъра малко. Ама той е моето животно, няма ли се сети да го уби? Ами на пасив ли е, не знам. Не го знам какъв е. Мале мила, то с робак. Това робек е? Еми робак ли тука що да? Е, аз също не знам то стоя на маймунките ми, брат. Аз не знам дали мога да те спаси изобщо трудно, но смисъл той ще нокаутира и... Ах, моя, моята птица, макар че... Не знам кой ще нокаутира, ама айди да ставам по-бързо. А той на тя ли напада, бе? Аз съм мога... Аз не знам къде си изобщо, тъй че... До рекичката малко по-натам! Хубаво до рекичката, къде малко по-натам. Ти ще ми видиш перспектива как лети около мене сигурно. Той е откачен и лети. Вместо да седни на мъртичака, ама откачен и лети. Ни, къде сме рекичката тука? Къде бяхме? Аз сме натам. Там почушим блатото. Това добре, че му остая на мир. Бе, то се надон... А, бас има... Къде го мъзника? Слъжи му останемето обаче трън да каца някакво, не където не на реално на планината, трън да слиза по нея. Е, си шляй сега.
Ей та. То нищо не те... Да, за какво дойдох? Му си опизумих маймунка, брат, къде е? Е, ти спя ли заобщо да заплатиш? Е, не, ма, нахраних я един път. И го пак, Шибан, защо си на пасив, бе? Къде си? Къде си? Ти ли си? Не знам дали го искаш да се бие с турдоните, принципно. О, вах, как лаги. О, стирно. Това, ако ме видиш, ме изяде. Кое точно? Е, това е с малките. Това е с малките ръба. А, хранотавра. Аз се опитвам да донесам да направя наркотици, за да го питам би ме, ама. Защото той има един кърнотавър, дето е още по-висок лев в гората. Може сука и двамата, че мога ги питам и ме ще бъде да си кефа, ама. Не знам. Е. Ох, мале. Ти се ебавя с мене. Кой е? Това преследваше животно и това животно дойде към мене. Хе-хе, вау. Айде, те с наркотиците се направят, ще имам... Шинсурност над си там, така че хубаво. Аз трябва да си пусна торч, защото нищо не виждам. Това пич има птичка, брат. Кой? Hello, man. Hello. Хай. Hey, what's up? О, човека ми говори! Ами да. О! Там. Are you new here? Yeah, man. Търси ти как говориш? Е, човека ми каза дали съм нов. Не, просто много странно произнасяш. What? Can you repeat? Can you hear me? Yeah, I hear you, man. Do you wanna join me? No, I have fun, man. Sorry. Бай-бай. Ето, не искам да я завързвам разговор с този гей. Не, защо не знам защо се... Не знам защо, нали... Казваш на тия... Окей, още един левел. Точно всъщност ти знаеш, че тази маймунка може да вземеш Търнодона и да пренесеш до къщата. Мале, мога би 116 лева, бъд нича. Вярвам, че мога, бе. Въх. Сигурно това се очаква да направиш, мисля, просто да занеси при нас, тъй че да... Не да нападат кръвнотаври. Всеки 5 секунди. О, мага. А, маймунка. Как това сбъдна първа завър? Как се взима, бе, брат? Аз не мога да се взима. Е, десни бутон се взима. Ама да малко трудно. Е, там не мога. Не, не можеш просто трудно. Като са толкова малки. О, виж коя птица има това. Коя птица има това. Бо, пич, кой това са? Ай, ма, да, остави се. Имайте да не те изяде това чудо там. Обстана, бе. Имаме, бе. Изяш го. Браво, бе. Аре, стай, да ходим си търсиме... ...мунки. Аз идвам при тебе с наркотиците да хванем кърнотаврите. А, ето намерих където беше клетката. Чай, ти къде си? А, ето го тук, да. Час май те виждам, да. Добре, бе, как се взимат изобщо неща в тази игра, бе? Десна бутон. Ай, го, его, его, его! Да, бе, да, бе, ето го, да. Чакай, ела е тука. Значи, трябва... 105 лева. Да, бе, да, бе. Моето пада! Ти се ни пада! А, ти няма ставен. Ух, чай, се опаши. Но ясно, че пада, защото тема стана. Чакай. Аз получих някакъв по-хубав садо за делфин. Еди пак. Да ти бай птицата, да ти бай номерата, да ти правиш. Тука. Стой. Стой, бе, побъркан.
Добре, значи този кранотавър, за да го хванеме, трябва да го докараме до тук и нали, да го докараме. Мисля да го накараме да ни поседа фейт по стълбите. Да, не мога говоря. Аз мога ли да мина тук? Да, ти мисля можеш. Добре, аз съм при мамката, а ти просто не искам да ми падеш тиранозавър. Добре, не, остави си тиранозавър някъде е там. Аз ще го довлека с тиранозавър и после ще те накарам, нали, ще го накарам те да те гони. И ти ще го доведеш надолу. Чакай, аз трябва да се сложим. Чакай да ти дам ли... Да ти дам ли наркотични стрели малко? Мисля или наркотик? Епи, да аз имам стрелям, я ми дай някакво, да. Мисля, дам ти наркотик, ти си направи стрелите. Не! А! Тернодон! Не, фактордон! А! А! Майка му! Фак, защо? А! Не. Просто го накарай да го бъде. Фак! Да това тебане... О, фак, тебане тук. Вигу, че нямам... Айде па, уби го е кълене! Не мога го убия, нокаутиран съм! Добре, накарай го да го убият! Не мога, нокаутиран съм! Мамко... Аз ще умра. Напада ли те? О, фак! Да. Ми, аз ще събуда по някое време. Бъгна се, бъгна се, ес! Да, просто сървър, значи бъгна сигурно. А, не бъгна сървъра. Добре, накарай го да го убият! Добре. Айде, бейте го! И сега си представим и ние да умреме. И той и... Не, динозаврите би трябва да са окей. И сега представям си сега и тия да легнат тук да спът при мен. Надо, ще има ти лято. Аз не трябва го убия на сумия, окей. Айде, най-накрая се махна. Мале, той чай, че съм на 100%. Че, ще можеш някакси да ме събудиш. Какво? Можеш да ме събудиш някакси. Не, ми... А, мога ти дам стимулант, ама нямаш. Тъй, че... О, те почти пълно торпорито. Той ще забелязваш ли нещо? Да, забелязвам как им пада кръвта. Кавене, намери го точно такова те! Кавене, ела! Да бе, мисля аз търса другия. Сега ще дойда. А то другия нещо не... Аз не си спомня защо къде го намерих, пък ама ли да го търса пак там. 120! Аз 120? Намери си го, къде? Ами ето, точно до това е. Ай, то е слезно. Чай, че крафтвам сега неща и съм много бавен. Ай, то е слезно. Аре бе, бегай. Къде? Бегай, пич, айди бе, моля да се... Че, ти... Това ли е 120-я? Не, това е 20. Не, защо би 120-я? Не, той го убие, той е до нас. Кой е до нас? Ето, виж. Къвто си идиот, бе? Уей. Ело, мен, why did you kill the stuck on the 20 level? What the hell? Турбич. Какво е? Какво на стреля, брат? Не, не стреля, стреля нещо друго. О, ма това ти дава някакви... О, шит, това ти дава някакви неща. Дошо да кранотарус, бе, гоно темит. What? What the fuck, идиот? Тост тук дойде да го... What the fuck, тост дойде да застреля да кранотарите? А къде ми е пти-редукция? Къде е моят тиран на кю? Абе, чай да сложите го е тук горе. Не ми го дай сега. Добре, остави го там. Къде е горе? Да не губи само нещо. Не, тук. Я го слуши на друг мод. Чай, този динозавър да не дойде. Чакай. Фак! Бегай. Айде, ако си швараш... Не, няма вече тук толкова напред, то сте просто и застреля кранотаврите. Той тук просто си стреля с тази помпа, всичко убия подред, брат, с вашата. Е, да, мисля това е помпа. Ама смисъл, защо... За какво дошъл тук да стреля паразаврите... Кранотаврите не знам. Мисля го просто те добре да си стреля всичко, ла? Добре, мани. Ай, маймунка, ходиш и падна, брат. Ми изглежда ми мъртва, не просто паднала. Добре, тя ходи ще мине. Добре се таз, не мисля да не знам ще... Чай да му го убия. Чай сега ще му го убия. Е то глупак, той иска да си опитваме едно такова, ясно. Кога иска опитваме? Иска е това да си го опитваме, аз ще му го убия. Е, да си знай, да си знай, печат. А той прави ли ми демич? Dude, why'd you kill the Carnotaurus? What do you mean, fuck off?
Nu știu, dă-mi nu e cu ăsta. Nu știu, Natal, hai. Nu știu. Why are people messing with me today on here? Ce-ai toți ne... You're not here, you kill the Carnotaurus. Чакай, чакай. То трябва да напишем нещо. Как се пишеше, бе? Ай! Как се пише? А майка му, как се тайпваш? Чакай, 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 чакай. Това трябва да му напиша. То се мръз бър, явно няма слушалка, не мой ни чуе. И сега тук си мисли, че не сме го души да му убием нещата. Бе, аз умирам. Да. А, кво умля, кво умля? Не, ще напаш негото, ще напаш негото! Той е 20 лева. Ма, не го нападай! Не се писа с негото. Да, ще го бива, може ще го бива. Няма, няма. Браво, бе. Това се съживи, лад! Бе, как се... Какво взимаш? Какво мисли, че се съживи? Това падна и се съживи! То не е паднало, чакай! Чакай, остави го да го уби! Остави го да го уби! Ще вземе да умре, тъй като го става. Ей. А, фак, фана ме! Ау, ме съборил. Ау, окей. Бъх. Чакай. Бе, то с няма да говоря. Вече то си идиот. Чай, ко паеш? Мишо, добре, айде да се махаме, че то си идиот вече. What? Това, кой го убил той, бе? Е, да ти би го той, а, с шотгъна. А. А, не, те малкото са го убили. Не, бе, ще шотгъна, като малкото не мога убил. Чай, о, фак, гладен съм. А, аз нямам храна. Това има стрели нещо. Има и някакви, не знам, кой казва. О, това ми ще трябва. Умирам глад. Ми дай да търсим много. Да, е бе, смисъл не знам да просто търси нещо друго. Добре, ми смисъл добре, сега къде ще ходим? Не знам, аз опитвам да фана нещо, но не ми се получава. Не знам как се фаща в тази игра, брат. Това пичове си убива всичко, брат. Дай ходим на някъде друга, че те са идиоти. Ма не, да, той убива нещата, нали, опасни динозаври в, нали, наоколо, за да нали, преди да го опитам и не да го нокаутира това. Ама, явно няма нито слушалка, нито микрофон, нито нищо и ние просто като крещиме, вика и не ни забеляза. И сега някой в чата пише, че не сме почнали да го опитомяваме. Ние също се приготвяхме, смисъл. Ма си преля. Добре, айде сега къде ще ходим с тези с... Не знам, аз по реката продължавам, търся нещо друго. О, мале как лаги. Не пак му ходиме там към... Боже мой, как ми забива. Мале, защото тук всеки път като дойде почва някакъв... От тази база тук, на този пич. Къде си е кавен? Абе, Горако, какво съм тук при... Аз съм тук при Батко някъде. Аааа, айде някаква змия веднага. Айде някаква змия веднага, деба. Мале, как лаги, но тук от тази... Безкрайна база. А, ти къде си, бе? Ти май си наблизко. Нет. Добре, може ли да го убива или не може? Е, не съм сигурен, честно казвам. Ма ти къде си, бе? Аз не мога... Ти още ли си на тая реката предишната? Да. Бяхме. Той умира, брат! Е, да бе, сте го заварих, какво си на тебе? О, шит. Чаям кой има. Кво правиш, бе, някак? А, стерличка.
Еее, ще да не се биш с мене. What the f***, как бъгов тот е, ти го зава. Ух, тук има някакъв, а тук има два раптора. Уф. Те... What? Те са алфа, те са раптори, откъде ме видяха, е баш щитнята. Къде си идиотчета? Ще става, ако по-ше ме гонат, не знам. Какво е, че си гледаш с раптори, бе? А, това е така, простотия, сега ще ми свърши стамината. Не умирай. А, е най-накрая се, не. Ба, това че да ме гони другия край на планетата, ба си щитнята. А ти къде си? Бе, тука в гората съм някъде, смисъл... Добре, чай, аз се качих на камера, но не си не са. Айска да видя какъв лево е, ама той е... детектва от, нали, 5 км. Аре, бе, къде от... избягаме да ти... Ама лиш не видам. Понамери ли ме? Не, не, не. А, окей. Чакай. Да, аз отивам към върха. Чакай, ето, ето, ето. Мисля, те виждам. Ето, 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 точно, точно, тука съм. Погледни надолу, над... не знам на къде е. Его. Виждаш ли ме, де? Ай, бе, тръгваме, гледахме някъде. Добре, е, чай, тук има, тук видях още един, още един ноут. Ах, то явно много има на този остров. Че, къде сега беше... Ох. Аз ще ми свърши стамина от всеки момент. What the fuck? Ай, ги рапторите, fuck! Чай, ходи на там. Къде са... О, мака! Къде са рапторите? А, да. Е, там... Някъде там е ноута също. Че аз се опитам да им вижда лев, да им видя лево от 15 години, ама не, те или, или ме преследват на другия край на планетата, или избягват на другия край на планетата. Така, е тука май. А, ето, намерих, намерих, намерих. Е тука, е тука. Где е? Ето, ето тука. А, фак, раптор! А! Нищо не вижда. А, ни, буквално не мога видя нищо. Точно, точно, не падат раптора. Те с дървета. Айде, още бобурешки дойдоха! О, мака! Умрете! Окей, два левела. Айде, 300 уейт, вече стамината идва. Добре. Айде да ходиме към... Ти спомни си където ходихме миналия път, смисъл някъде към Червената гора там. А? Добре, ама да не умрем. Е, да, надо, но не. Чакай, аз трябва да ергена стамин, че да ме нападат тези бележки, дете ми те да снимат, чакай. Да оставим един раптор. Вече имаме. Не раптор, а... Кво? Да ходим да оставим един птеродактил. Не, не, няма с един да се придвижваме. А аз съм направо към Червената гора. Еми, бувай. Не, Червената гора трябва някъде плантата къде отивам, в нея смисъл тук още не. Аз ще спръдна, ще паркирам на този базата му там. А откъде мога да намеря птиците като ония? Еми тя се намира в планините. О, виж, тя... виж това бялото, какво е това бялото е? Кво, кое, кое? Е, това отляво. Виж къде съм аз. Чакай, отварям ти стрима. Пребе, бъгнат се скоро. А, да, това е този ленивец, Мегатериума. То принципно в Червената гора не е обикновено, не е бял, не знам защо е бял там. Мисля, обикновено са някакви оранжеви в Червената гора. Това е ленивец, кой ще има такова? Добре, ай да ходим към... Ти къде си? Аз знам да си почини. Да ходим към ближния, мисъл... Значи, всъщност може би да отидем на другата посока. Всъщност...
Чакай малко, я да видя. Другата позока къде точно ще стигне ли по-бързо до планина? Не баш. Може се опитаме да ходим на другата посока, ма там на другата посока по-малко знам къде ще минеме. Аз съм... Добре, аз ти чакам това за смолата. Мале, чакай, мисля, че ще виждам някъде. Тоже виждаш ли ме някъде? А, ето, ето горе. О, мага, как ми забива! А, фак, пак нямам храна. Точно, ядай малко храна, че аз нямам никаква. Ерен ти бровинки, да ти дам или нещо друго. Еми, имаш ли някакво месо, защото аз? Ей ти. Чай, Къде е? Ти не ти суров вода, да? Да, но няма ли да умреш с това месо? Еми, не, от това не умираш. Месо взима ти демидж, ама... Бе, значи на къде ще ходиме? На там. И в тази мъгла, брат. Ах, къса не мъглата, малко гадно. Буквално с едно и нощ пъм през деня. То гамата май не помага. Гамата нещо окей, бъл. А някой с колата чекам. Ами аз съм тук с колата също. Ми да изчакам или тук не знам? Защото да се става мъгла, брат, нищо няма направим. Е, ще направим. Добре, давай да ходим там. Ох, тук едвам се вижда, верно. Поне по-лесно се минава от тука. А, фак, не! Не, напада ме! Това, точно, помагай! Напада ме това! Фака ни, а, тигъра! Ще ме убия, ще ме убия! Не, банах някъде май, мисля. А! Въх, едва ме умрях. О, мага, защо? Това е мечка, бе. Това не е мечка. Това е един тигър, който се кача по дърветата и като минеш под него от земята върху тебе. О, въх. Чудо, че съм жив направо. Чакай. Ето, той го умре, това ти го уби. Не бе, тук е. Не, тигър умре. А да бе, ти го не. Ма то да мисля, че ти го вине трудно да. Не, това е трудно. А, пак умирам от... Не, ау. Скуча. Бе, само не умирай, само не умирай от храната. Само ни майче. Аз сега не мога да живея. Не. Пусни ме. Бе, чай, просто довърчи Тернодона. Вак, мисля, че тая я хапа някакво по-добре храна. Точно, довърчи, ще има не Тернодон, не ме взимай мене! О ма га, Тошо! Малко си тежи. Верно ли? Бе, Тошо... Застегна, бе. Тошо не може да пуснеш тука... Тошо не може да пуснеш тука, защото ще умра, така че трябва да махнеш нещо. Чакай, аз ще махна нещо. Ай, ще махна това месо, дете ми. Че аз му махна дървото. Айде, моля ми наш са. Ай, ти каза просто довечи Тернодона, защо не му просто дърчеш имане Тернодон? Айде, пусни. Мале. Чакай да взема тук нещата. Значи точно затова трябва тук в тази червената гора. Това е едно от най-опасните неща в гората. Смисъл, затова трябва да го да... Или да стоиме... Или да летиме много високо, което малко неудобно. Или да сме внимателни, защото ако го видим това, ако това ни... Мисля, това добре, че беше 20 лева, ама ако някакъв по-висок лево ни нападне, смисъл ще умреме веднага. Не мога да го видя, чакай. А ние какво търсим сега? Не знам. Мисля, не знам планината, може би. Някакво окнато животно не търсим. Може да търсим този Арджентавис, ама чай, ти къде отиде? Напред, дай. Ама ти напред ли даваш или не? Напред е по ръкичката. Намерих такова за бобър, май. Чакай. Аз тя напред. Наш, ко намерих, бе? Ко намери? Голямата стъпка. Голямата стъпка. Давай, ето е. Принцип, тя е в червената гора, принципно, да. 25. Къде тука в... А, ама ето те видях, не видях ли?
Тя агресивна ли е? Еми агресивна е, ако ти... Мисля, ако се приближиш нещо нападне, ами иначе няма ти да обръща внимание. Чека, къде си бе? Искам да те видя. Ба, аз съм при тъста... Чай, ти си във въздух. Че не е доста да се пак. Емай си за тези стени тук, не? Стените ли си? Кой тук е загадил цялата част, тази част? О, боже мой. Та си има така някакво... Ма ти на база, ти върху някаква огромна база ли си? Да. Дигата не... Ми път една ще ме зареди. Чакай, аз съм тук някакът отгоре, ама тя ме там, тя ме камена май. Ма ти значи трябва си... Там, че трябва ми стамина. Нещо голямо се опитаме, али? Тук ли си? А! Къде не, виж какво намерих! А! Има птица, имат арджентавис. Къде? А! Тук има някакъв арджентавис. Къде? Ами... А, майка му как лаги! Ей бе, тук къде съм аз, смисъл на някъде на... Лево 50-ти. Къде? Къде си ти? Добре, как ти кажа къде? Е тук някъде. Добре, връщам се. Ай. Мисля, тук където е тази голямата метална постройка и нали каменната. Ей, с големите стени ли бе? Да, с големите стени. Ти не беше ли големите стени? Не. Големите врати искаш да ми кажеш. Еми да, там. Да. Не знам защо има арджентавис, те не би трябва да се спалмват тук, ама. Всъщност, можеш някъде да до планина. Явно е тишо от планина, дошъл от планината. Да, ние сме точно близко до планината. Мале. То виж кой има това, бе. Сега на ми страшно. О, боже. Ето тук точно аз съм отгоре. Не, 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 не. Значи е там долу е дишката. О, ето птичката. Е, тук е. Къде отиде? Това отдолу, нали? Да, ето. Значи точно, тази птичка принципно може да надвие нашата. Тя е доста по-силна, значи. Принципно се очаква да направим, за такова живото се очаква да направим някаква клетка. Ама, поне сме двама, има начин, има и по-добър начин. И кой е? Брев начинът. значи, единия може да го вземе пернодона и да стреля с транк стрели по птицата. Не, не вземе да свали бак. Ами да, това е малко опасно, ама. Добре, айде, взимай ма. Ами, ти имаш ли всички? Чакай да ви е кой лева, чакай да ви е кой лева. 50-ти, чакай, я да видя, колко ще ни трябва за 50-ти. Айде, качи ме, бързо. Чакай. Бързо ще си тръгна. Не си тръгна, чакай малко. Не мога нещо да... Че, още сме малко, да. Знаеш ли кой ще махам цялото дърво? Айде, да вече би трябва да окей. Айде, сега внимай да стреляш надолу, защото това може да накотриш тицата, верно. Нашата. Дай. Дам сега колко... Ама я спирай на едно мястото. Добре, чакай. Чакай. Улучвам нашата. Не, улучваш нашата. Добре, мисля, че бяга на тази. Ама ние улучваме, аз улучвам нашата. Не, наша няма улучваш, аз ще... Не, улучих един път, т.е. стрелата ми. Да, улучвам нашата, като гледам назаде. Трябва да сме в нея. Абе, човек, не улучваш... Ако улучваш нашата, ще... Не, бе, не ми прави демежо, човек, не, ще покажа. Бягай. Е, нашата улучвам, бе, брат. Не улучваш нас, така да ти го кажа, не получава демидж. Не, аз не улучвам неговинта и трябва да съм... Мисля, ня улучваш, вярно, ама нашата също не улучваш. Аз вече не виждам от толкова стрели, брат. Я, когато си има на покне, бай. Стрелите ти по... Я, лад, чакай. Не, нашата улучвам, брат. Ще умре. А, е сега улучи вече. Е, вече виж колко стрели набих, кац някъде. Това е първи изстрел, не знам, нещо ти показа грешно. Чакай малко, майде че бъги. То са джентавис. А ти улучваш ли го то са джентавис? Чакай, вече би трябва да получавам. Малко е далечко. Аз се метнах, фак, аз умирам. Да, видях. Фак! Майко! А птицата отиде да те яде! Е, тук съм.
Как лаги? Остави. Не рахува до базата да остане някой неща. Те трябва нещата до мен да ми го ставиш. Аре, абе, какво ме на този бъгнат тъптен от дом, бе? Вече бъдя съм с това. Кво става, дай ми нещата? Иниша, не съм ти ги взел. Как не си ми ги взел? Е, нали ка, аз ти каза да взема. Каза да ми вземеш нещата и да... Да ми вземе нещата ли, бе, човек? Еми, сега ще ходи да ти ги взема. О, мага, добре, аз ще отида. Добре, точно научи, направи... Ти прави нещата за трапа, аз ще си ги взема. Аз ти каза, вземи нещата и се връщай. Сега ще няма, можеш да не сте редактивен. Може ли ги сложиш моят редактил? И това може, да. Да, мага. Утре да те имаме носи. А, добре, аз почти си стигнах нещата. А, айде. Само тука да не скочи някакъв алфа мега раптор направо. Аре бе, бъднат нещо. Ими, айде. Тука даже има някакъв лилав дроп. Чакай си сложете с много пустите. Аре, това колко ще имам пълни мамицата му? Какво има? Аре, му изставай, бе, пич. Мале, тука тест шибаните лутдропове на острова са отвратителни. На първата карта. О, мале. Окей, къде си са? Карам. Добре, колко сак там? Тука ли е? Добре, чакай, значи... А, добре, значи ще ни трябва 9 фундации, а защо? Тука... Тъй, 9 фундации... Може да взема от тука вече. А ние не може, той никъде не пише къде какво събираме, нали? В смисъл? Не ти пише на чест, например, тука събираш или какво си, или що си. Ами не, в смисъл, ти принципно може да си напишеш, нали, табелки, ама... Нали, са на самите сандуци не... Пише. Чакай малко, аре бе. Влезе тука. Дебил. О, сега пак лагна. What the f... Къде ме ролбак на това чудо, е, баси? Къде беше работа? Нямаме много дърво. Ай, какъв е този крокодил в базата ни? Крокодил? Тука има някакъв опитомен крокодил до базата ни. А това на някакъв човек сега. Да, ма защо е тука? Не, аз всеки му се зарадвам. Като си на него и от неговия инвентар ли се взима? Смисъл? От неговия инвентар? Еми как? Как така от неговия инвентар ли се взима?
А, не, смисъл, не се взима автоматично, просто така ги взимам. Аре, бе, ба. Окей, не ме кърхана. О, мага. Що правиш, бе? Любиш нещо. Ема, боже мой. Ти какво крафтваш сега всъщност? Нищо, сега ще ходя да опитумявам някакво животно. А, окей. Okay. Я не имам някаква страст към животните, да ги опитумявам. Е, да. Той е в началото. Мале, те сте трои ново място вземат. А защо не? Някой ми си сваним нещо малко, викам аз. Не малко. Абе, как мога да си направиш цедул на коснурка, бе? Еми, просто пишеш... Пишеш кърбонеми Сара, Садъл. И го правиш. Добре. Кър... А какво е това Карно Садъл? Карно Садъл е за онова там, дето се пишахме да го питомиме. А добре, какво е? А, пейст. Сементник пейст и какво? Да. Сементник пейст е... Ти това искаш да го направиш за меч, май. Не знам, ама тук отзади има някой динозавърче. Какво е динозавърче? Тебе. Как мога да направя сементник пейст? Правиш го в Mortal Pestle с камък и с китина, ман. За какво ти е сега това? Ами за седлото ми трябва. Не бе, как бе, кърно не ми стана ти трябва това? А, трябва ти да го лад. Странно. Но костнурката, какво трябва да апгрейдвам? Е, кръвта главно. Абе, movement speed, а? Абе, movement speed няма помогне. Не, дебелите същата по-бавно им се вгледа муме спида. Я не дали мога да помсни? Можеш. Аз якото. Ко? Ще да ходя да ловя нещо. Аз това правя, аз принцип направих клетката, ама сега нали няма, още нямаме време да ходиме. Да го никога. Да, няма, не искам, няма време край. Къде е моето? Къде е това, бе? Ара, ти шо нима следваше, гейчо? Кое имаш инвентара? Много месо имаш, бе, я го дай половината. Ти затова не му избягаш. Я така. А, е това е типа. Абе, това би трябвало да може да го изядеш. Ева, искам да го изядеш. Ти искаш да се опитаме. Ако толкова искаш да опитаме нещо, искаш да се пробваш със се то стегозавъра тук. Металния. Идвам, сега ще го убим. Само нас ще го уби. Аре, наплюй го е. Ма ти да ги опитомяваш ли искаш ли да го убиеш, смисъл? Не искам да го уби. Еме. Оцели го е майната такива, брат, аз... Не, да го бием не е по-добре нещото. Олео си, 70. Аре, кой искаш да се опитаме да убим? Не, мани. Аз мисля, че искаш да опитомяваш, ама мани. Е, дали да опитомим. Е, дали да избери някой в крайна сметка. Мисля, тук е един стегозавър да... То вече е нагоре, бъде те го забравя. Хе-хе-хе, умирай. Тук до базата ни има един стегозавър, не мога се опитвам да опитвам, защото той е... Бая голям принципно. Ама той е електрически ли? Еми да, то... В смисъл тек е. Абе, тук има още крокодили, what?
Tato. Тя с крокодилото не би да е преместен, what? Може би нещо го е нападна на самия крокодил. С това. Значи тук виждам повече животни на този пич около базата ни. Мисля, той си ги оставил някъде в гората, мисля, че всъщност майкът някакъв динозавър, нали. Мисля, може някакъв динозавър ги напада и те затова се местят, нали, защото му зареждаме, нали, мястото тук. Аз сега се двама искам да убиете той. А тук избява нашия тостегозавър. Бити го, не, аз как само таковата, бе. Успокойте се, бе. Тостегозавър си убил. Тостегозавър си убил шуто от тука. А, не е го тука, чак. Аре, къде е това? Значи, ми чете солево, искаш да пробвам да го... Той да го правим, а. Това дело не може да спре, кога решава да напада, кога решава да бяга. Аре, дай да го убиме, къде? Ама аз съм с 19... Да го убиме или да го питумиме, някакво... А, да го опитумим, бе. А къв тоя крокодил тука, бе? Това мисля, че същия крокодил дед беше там, май се преместил. Ой, къв тоя скорка? Не, това са не бе да ме... Не, това са ме напада, what? Маре, бъгнатия сервер решил, че... Стегозавър мисля, решил, че го нападнах, what? А, фак. Точно Стегозавър вече ме гони, така че... Еми, искаш ли да го пробваме да го нокаутираме Стегозавър или не? По-бързо, сигурно имам 10 минути, ай дай. За 10 минути ще не най. Еми, лато горе. Ти къде си? Как ти къде си? Аз съм зад два звани. О, мага, чакай малко. Ама имаш 4 ли? Имам, да, аз имам доста. А ти имаш ли всъщност? Ау! 19. Фак ме напада, бе. То пише, що си става нещата зад базата ни? Ми, то те мисля, че нещата му смисъл от динозаврите се преместа, защото те преди бяха на друга, бе. Къде е това? Аз съм зад базата, бе, къде не? Чакай, че мен ме нападна това тъпото малкото. Е, къде е зад базата? Е, той едва му ходи, бе! Кое е? Той е лево 42. Дея? Какво ще че едва му? Дай ми дай малко. А? Дропни малко стреле. Една чай ще дропна. Чай, да ги сплитна. Чай, колко ти трябва? 18, 16 спадна. Айде, готов си. Ай, добре. Чай, цели му главата. Добре, 3. 2. Мама, прецели са. 3. Малко, че са съм гладен. Е, сега се обърка. А не, че... Ай, ма, че ще няма. 3. Стат. Стат. Той сега много бавен, той е лесен. Просто се върти в кръг, той ще губим. Да, не! Ау! Селима. Бе, това не ми показва, че съм го хитнал по някаква причина. Ай, показва. А, той бяга. Да, той вече бяга. Доста яка шарка има. Не ги знам шарките на тия... На тия техническите. Ай. Ох, малко се прибих. Заедно стоя. Аре, бе. Какво стоя? Каша метна. Да. Аре, бе! Той издръжда, какво пили, бе? Той присът има демидж резист, най-накрая. Кое е дето и нещо? Той има... Еде боровинки. Не му дай ме са! Аз го храни с куса. Дави му ти лавите, обаче. Подбън дош ля... Чай, ще взема направо тия паразавъра. Вау, 1,5%. Е, да, той е бавен. Той е много бавен. Та тука просто имаме да се чакаме. Ела крафтинга, ела. Не, това, сега дават смисъл, очаква се... Сервера бъгна, аз чудя, защо не мога да затворя вратите. Вау. Не, да, сега се очаква да опитумим джентависа, нали, след това, тъй че. Трябва ми изпратиш нещата, да разучим малко за тази игра.
То пресъно играта е по-забавна, когато... Висло, тази игра е някакво много странно, защото някакво забавно е да играеш без да разучаваш, ама в същото време трябва да разучиш всичко, за да можеш да играеш. Що не мога да... Добре, виж, е, тук си оставих динозаврите. Ако ти трябва тук, е ги подкрепата. Е, дебе, с подкрепата, лево. Виж, стой втори, стой трети. А, еми кеф. Той е втори, стои трети. Не викам да наредя армия от петима и да ходя се бия с битки. Как се бия с битки? Аз ако еднах или няма нещо... А чай сервер да бъгва нещо пак. Да, не мога да отворя с път. Аз си. Ясно, аз вече бях на дънто на океана. Мало. Аз се бъгвам във вратата. Трябва да видим къде може да намерим скат. Е, той е във водата, ама даже малко по-надълбоко. Дай сега да започнем тук да се направим някаква като рифни, не знам. Ние пресено може да опитомяваме подводни животни вече. Ама по-ниски левали само. И то пак тук някакво ни изяждат пиране. Макар че нас може би добре да се опитомиме, верно може би добре да се опитомиме някаква кула или някакъв крокодил. Защото те нали се справят тесно с пираните. Те че поне... Добре, дай нещо повече. Кво? Добре, дай да ходим поне да фармим материали. Обума, какви материали ще фармиме? Еми дърво, камък от тези, да може да строим база за утре, вместо утре да фармим. Хубаво, айде докато чакаме тос. Напълних ли го? Да. Ами аз викаме тук някъде да си направим някаква такова стаечка, защото ако някой дойде с птеродактил, брат, и ако не вземи телата и нафърли във водата, ние сме аут. Може да направим покрив. Не то смисъл не може да ни вземат. Смисъл... Ако би трябвало, ако затворим вратите, начин да сме напълно окей. Няма, той не имаме покрив. Не, да, ама смисъл, не могат да ни вземат кога, ако сме, нали, conscious. Ама да, ако имате птица. Не могат да ни вземат за птицата, ако сме conscious. Не можеш да вземеш неща, които са заспали. Вместо това даже малко една от тъпите логики на играта. Ако не можеш да... Никой птица в играта не може да вземе живота, което е заспал. Смисъл, това просто не е възможно. Да, окей, слушай, спреса. Да затвориш вратите, мангал. Да, бе, да, бе. И да не се развиеш много. Е, няма, сам спирам. Е, пълното нещо. О, айде чака. Айде чака.